Ние се радваме, че видинчаните остават видинчани дори след 20 години в Америка. Много сме щастливи, че Марио се свърза с нас и харесва всичко, което правиме. След последното ни ходене в Париж с момичетата беше много въодушевен и искаше да помогне на клуба по всякакъв начин. За краткото време, което се опознахме, успя да направи страшно много. Екипировка за клуба, за участие в мачовете, с потници и топки, като това така ни уверил, че това ще е началото на всичко между нас. Дарителят Марио Горанов е родом от Видин и се занимава с футбол от 6 годишна възраст. Преминал е през школата на БДИН Видин и ЦСК, завършил е Националната спортна академия, а от години живее в Съединените американски щати, където е старши треньор на отбора на Каролина Рапидс в щата Северна Каролина. Въпреки многобройните постижения в професионалната си кариера, той сподели, че сегашното завръщане във Видин е едно от най-щастливите събития в живота му, тъй като има възможност да помогне на клуба, който обича, и най-вече на децата, които с толкова голямо желание тренират в него. Идеята е дечицата, които сме събрали днес, да направим така, че да им сложим една усмивка на лечицата, тъй като ако забелязвате условията, които тренират, са малко различно от това, което аз съм свидетел. И идеята, която успяхме да осъществим с тренерско ръководство, Петър Митев, Красимир Горанов, Любо, е да помогнем тези дечица, да им покажем, че има заинтересовани и да се надяваме, че с моят пример ще има дори последователен, зависимо от бизнес аспект или хора-любители на самия спорт. Марио Горанов каза, че такива практики на Запад са ежедневие и чрез тях се постига една от най-важните цели на клубния спорт като цяло – инвестиране в бъдещето на младите таланти, отделянето им от негативните влияния на съвременния живот и не на последно място – възможността да направиш децата щастливи. Това е, което успяваме да направим, да им покажем, че има заинтересовани. Има хора, които са минали през тяхната годишна възраст. Те са както на времето сме гледали към по-голямите батковци, така и те искам да усетят това нещо. Има заинтересовани хора, които са постигнали много неща с футбола. Най-голям спорт в света е футбол. Отваря много врати, не на празник го споменах. И да се надяваме, че ще има много последователи, дечица от ДФК Видин, за да могат да успеят да преуспеят с спортната си кариера за бъдеще. Би ли трябвало други хора да взимат от примера на Марио, който виждаме днес? Да, има и други хора. Те също са си видинчани, въпреки че живеят доста години в чужбина. Искам да поздравя не само Марио, искам да поздравя и Християн Христакиев, който е предишният ни спонсор, дарил на ДФК Видин мрежите, които виждате, конуси, шапки, стойки, топки и така нататък. Той е също невероятен човек, не забравя откъде е тръгнал и също имам уверението, че ще ни помага с каквото може. Видинчаните сме си така, където и да ходиме, се връщаме във Видин. Разбира се, най-щастливи от дарението на Марио бяха децата, които имаха възможност за първи път да облекат новите екипи. Струват ми се много хубави, не съм виждал до сега такива. Много са готини, удобни. Хубави са, с една дума. От какво обаче имат нужда още децата от ДФК Видин? Ами за сега имаме всичко с изключение на най-важното – терена, който виждате в какво състояние. Имам така много разговори с кмета, надяваме се да постигнем споразумение и този терен вече да ни бъде отдаден, за да го поддържаме и да направим нещо много хубаво за тия деца. Надяваме се да постигнем да сме в добри отношения с общината и да вървиме заедно напред, тъй като този клуб е кръстен на град Видин. И когато го представяме Видин. А на финала на затрогващата среща Марио Горанов пожела: искам всички хора да се отстранят от ежедневието. Знам, че не е лесно, не е и трудно. Като всяко едно място на света, даром неща не се получават. Всичко е с трудолюбие, желание преди всичко. И според мен ДФК тепърва ще набира успехи, които не само с мое бъдеща помощ, според мен ще има и други последователи, които ще направят децата щастливи.